Здравейте хора, казвам се Михаил и днес ще ви покажа как протича половин или един работен ден, в зависимост колко ще има работа, толкова ще работя. Ще ви покажа как протича половин или един работен ден като шофьор на Uber в Англия. Живея в град Питърборо. Не очаквам много да е бизи. По принцип тук в този град няма толкова много работа за Uber, както в другите градове, по-големите. Така че тук средно е около 20 паунда на час. Средно. Може би по-малко. Но така, ще помъча днеска да покажа колкото мога процеса. Започнал съм от 6 часа. Сега е... Няма момент, че не може да фокусира. Сега е 7 без 10. Надявам се да се вижда. До сега съм направил 2 пътувания, от които първото беше за 7 паунда и 65 пи в 6 часа и 20 минути. Така, ето, сега се вижда. Пътуването беше за 5 мили и го завърших за 9 минути. И второто пътуване, което завърших току-що, беше за 6,74, 3 мили, 8 минути. Така, започваме. Продължаваме. 7 без 10. Не е бизи. Ето вижте, няма нищо на картата. Да погледнем в съседния град Хантингтън. Там също Кембридж. Дори в Кембридж ето вижте много слабо днеска. Нормално. Времето е доста хубаво. Не очаквам да има много ученици. Когато е такова времето, повечето отиват на училище пеша. И така. Сега сме тук на болницата. Второто пътуване го оставих клиентите тук на болницата, вижте. Пълно е с таксита в този град, вижте. Първа, втора, трета, четвърта и зад мен още едно. Но колегите са много активни така. И затова няма работа. Слабичко. Нямам опит в снимането на видеа. Надявам се да не правя много грешки и да ви е интересно. Моля, който има повече опит с Uber, ако искат колегите тук в Англия, ако погледне някой, да коментират. Ще се радвам да видя обратна връзка от вас. Ще ви бъда благодарен. И така, ето, движат се хората, таксита. Включвам се по-късно отново. Сега спирам видеото, за да мога да се преместя тук, понеже тук има много таксита и не вярвам да взема нещо скоро. Айде.
Бърз апдейт, часа е 7 часа без 2 минути. Получих още една работа за 8 паунда и 50 пи, мисля, че беше. Отиваме до едно село, Кастор. И така, добре. Добре се движим до сега. Първият час затворихме две работи, свършихме, приключихме и отиваме към трета. За един час. Супер. Айде, до по-късно. Хора, часа сега е 8:43. Почти 3 часа. Днеска деня е много слаб. Направил съм 5 пътувания за 51 паунда. 5 завършени пътувания. Като сега последното е 23,92, 18 мили разстояние, 36 минути. Тук не съм много доволен, защото съм извън града и това означава, че ще имаме ни 10 мили празен да се върна назад в града. Предишните бяха 4:56, 8 без 15, 8 часа. И тук имаме една пауза от 7 часа до 45 минути без нито една работа. Така. Целта за днеска ми е 100 паунда, около 100. Колкото по-бързо ги достигна, толкова по-добре е да се прибера, да легна, да се почина, че нещо много ми се спи. Не съм се наспал. И така. Действай. 9 без 15. Включваме се по-късно пак. Айде. И така, хора. Включвам се за последно. Така. Часа е 11 без 15. Без 15. Днеска започнах в 6 часа. Сега само да паркирам и ще ви покажа колко съм изкарал. Като цяло деня беше много слаб. Много слабо днеска. Само да паркирам, ето. 15 от 6, колко прави? 5 часа. Долу горе 5 часа. За 5 часа ето колко изкарахме, 66 паунда, 7 завършени пътувания. 5 часа, какво да кажа, времето е сравнително долу-горе добре за 5 часа, но нещо, което ме притеснява е, че изминах 81 мили. Ето. Не знам дали се вижда на камерата. 81 мили за 66 паунда. И това ще рече долу-горе по-малко от 1 паунд на миля. Слабо днеска. Затова по-добре спирам и отивам да хапна, да спочина малко. Може би по-късно ще изляза пак, може би не, или утре. Утре съвсем, но сутринта пак. Ще видя. И това е. Кажете, ако ви харесва видеото, моля коментирайте, харесайте, за да знам дали да продължавам да снимам. Благодаря ви. Айде, чао.